Здравейте! Правото и задължението да насрочи конкретна дата за предсрочни избори и съставянето на служебно правителство е на новоизбрания президент Румен Радев. Това заяви президента Росен Плевнелиев в обръщение към нацията, след като реформаторския блок му върна третия и последен мандат за съставянето на правителство в рамките на 43-тото Народно събрание. По думите на президента, създаването на две служебни правителства е рисково решение, което ще попречи на приемствеността между институциите. Така на практика правителството на Бойко Борисов остава да действа в оставка до встъпването в длъжност на Румен Радев. Аз съм отговорен човек. Експерименти няма да допусна. Така аз разбирам задълженията си като държавен глава към нацията. Да дам всичко от себе си, да отстъпя, когато е нужно, да търся добрите решения за държавата. Назначих две служебни правителства, които служиха на народа в извънредно трудни времена и се справиха достойно. Гордея се с тях. Мога да назнача и трето, но воден от ясния стремеж да се гарантира институционалната стабилност и приемственост в държавата, няма да го направя. Никой не става силен, следвайки само амбицията за власт. За мен властта никога не е била самоцел. Да седна в стола на президента, за да имам огромна власт и влияние в ръцете си, не бе моята цел. Заявих от ден първи, че не държа да бъда силен президент, но много държа да бъда полезен президент. За мен властта е не цел, а средство да бъдеш полезен на народа, да вършиш смислени неща. В назначаването на служебно правителство за 20 работни дни, което дори и избори няма да подготвя, не виждам голям смисъл. С две служебни правителства за месец ще станем за смях. Светът просто няма да ни разбере. Ще влезем в графата куриози на световните новини. Двама президенти, всеки със своето служебно правителство, за мен е символ на разделение. Не е това моят път. Избирам европейското и цивилизовано решение. А то е да отстъпя правото на новоизбраният президент Радев да назначи служебно правителство. Така ще гарантираме нормален конституционен цикъл. Редовно правителство ще предаде на едно служебно правителство, което след това ще предаде на ново редовно правителство. По този начин няма да изпратим и погрешно послание към нацията и към света, че в България всеки е войвода, всеки си прави правителство, всеки гледа да се докопа до властта, дори и само за месец. Продължиха политическите новини от днес. Лидерът на АБВ Георги Първанов обяви, че ще се оттегли от партията заедно с Румен Петков и Ивайло Калфин. Това се очаква да стане през януари месец до година. След като обяви намеренията си, Първанов разкритикува президента Плевнелиев, че не е назначил служебен кабинет, както изисква Конституцията. В критиките се включиха и от БСП. За очакването на дълго проточила се процедура с мандатите. Сега говорим с политическия психолог, професор Антоанета Христова и политолога Страхил Далийски. Добре дошли и на двама ви. Здравейте. С какъв интерес гледахте само президента Плевнелиев? Нещо ново имаше ли от това, което чухме днес? Нещо, което да ви изненада, професор Христова? Не, изненадаме, че той смята, че сега сме щели да влезем. Какво казва в криза? Не в криза, а да ни се смеят всички, да, или да правим неща, които така не се разчитат като сериозна политика, преразказано. Аз смятам, че ни отдавна правим доста глупости, а и нашите политици, и особено след 2000-та година, наистина, 2000, по-точно да кажем, и втора и трета година, ние влязахме в един цикъл на надолу, в който, въпреки че до този момент се говори, че все правиме, ето, и аз коментирам това, което казва Плевнелиев, за това, че винаги сме били в някакси не в руслото, не в нормата, поне така съм си го възприемала и съм анализирала, че някакси не се учиме от добрите практики, че си създаваме свои, които винаги са някакси грешни или по-бавни. Може пък сега, в тази криза, може в това опиране на дъното, да тръгнем в посока, която да е
знак на развитие. Дано. Дали обаче бавенето, протакането, цялата тази процедура, задържането, господин Делейски, на този мандат от реформаторски блок, за който беше повече от ясно, че вероятно няма да се реализира, беше част от новото, което научихме, или пак стария театър изгледахме? Ще захвана в вашата дума театър. Склонен съм да разговарям на това равнище, на равнище на тази метафора, с оговорката, че ако ще говорим за театър, ще говорим за театър на абсурд. За нещо по Бекет, очакване на Годо. Нали, някакви хора говорят някакви нелогични неща, през цялото време нещо правят, което никой не може да разбере, и накрая нищо не се случва. Точно така изглеждаше. И накрая нищо не се случва. Точно чакаме нещо, което никога не се случва. В този смисъл, на мен поне така ми изглеждаха нещата. Президента Плевнелиев с право до голяма степен отказа да поеме цялата отговорност в рамките на тази процедура. Mm-hmm. Бъдещи президент Радов също с право отказа, mm-hmm, преди да е станал официално президент, също да влезе в властовата дилема. Някои политически сили с право също, от гледна точка на тяхната политическа идея за развитие, решиха да изиграят някакъв спектакъл, да влезат в светлините на прожекторите с оглед на предстоящите избори. ГЕРБ пък с право искат да управляват още малко по всякаква политическа логика. Гражданите с право пък искат от политиците някаква предвидимост, да знаят какво се случва, как се случва и защо се случва. И така виждаме как всеки един от играчите на политическия театър, всеки един от актьорите, абсолютно прав в поведението си, но съвкупното поведение на всички актьори води до абсурд. Защо? Защото това поведение, според мен, е извън институционалната демократична логика. И защото някой трябва да направи компромис, защото някой трябва да се опита да мисли по друг начин, или? Не, защото е разбита системата. Именно. Тази система е разбита. Аз, когато посочих тази 2002-2003 година, се случи това разбиване и все още не сме се наместили. А разбиването означава, че се появиха много партии, че тези партии започнаха, това беше целта на тогавашната промяна, близайки НДСВ, и че по този начин политическите сили, които се бяха по някакъв начин естествено сформирали вече по изчистеното СДС по това време и по стабилизиралото се, излизащо от дълбоката криза БСП, щяха да започнат да работят като моторче, може би. Може би. Това беше надеждата на много голяма част от хората. Обаче, разбивайки се, идвайки НДСВ и излизайки много така сторонници, да ги наречеме, на идеята, че истинската демокрация е много партийността, на практика пропуснаха в политическото пространство появата на много малки партии. По този начин появата на еднодневки. Появата на сам човек, сам партия, които да влизат временно в играта. Дори управлява вече втори мандат, господин Борисов, ако имате преди сам човек, сама партия, нали? Той също не. Така лидерска партия, която покрай него се случи. Нека тоест, да кажем, толкова еднодневки. Нека да кажем, да си спомним Яни Янев. Да си спомним Бареков. Значи, малки партии, които се явяват с името на някаква друга цел, няма голяма подкрепа, има временно присъствие в парламента и това руши, как да кажа, принципността и морала по време на взимане на решение. Най-очевидно е, даже аз се учутвах, как ще може да управлява ГЕРБ с мандат на реформаторския блок, когато ние чухме от един от основните говорители на ГЕРБ, някои от депутатите, че те са имали толкова трудна комуникация, толкова трудно им е било заедно да правят политика и да се намират в парламента. Забележете, да се намират по време на гласуване на важни закони, че едва ли не това е било изключителен тормоз и мъка. При това положение, как продължаваш напред с тези хора? Затова ми се струва, че беше естествена отказа от това да се влезе в играта. За мен мотива да се направи правителство от страна на ГЕРБ, отказа да се направи правителство, е не толкова
формално изказаната причина заплати, пенсиите, които иска Патриотичния фронт, или там още друго казаха нещо. Тоест, това са формални политики. Политиките са формални. Причината са препозиционирането на политическите сили и отърсването от трудни коалиции. Аз бих добавил към този анализ и още един системен проблем. Струва ми се, че сериозната демографска криза в България, като че ли най-силно удари в българския политически елит. И там най-много се отрази. Или ще го кажа директно. Качеството на политическия елит и на политическото лидерство е много ниско. Да. Много е ниско, да не говорим, че ние трябва да разчитаме, че хора с достатъчно когнитивни дефицити, извинявам се, че използвам този психологически термин, са хора, които ни представляват, хора, които взимат решения. Ние свалихме изключително много критериите за това кой може да управлява, какви качества, каква биография, какви ценности ние? Може защо политиците ние? Да... Ние като граждани, вижте... Те такива се явяват, нали? Ние не ги избираме. Да, те се явяват ние, и ние, ние ги избираме. Ние ги избираме. Ама защото само такива има. Нали, ако се появи някой друг, ето, например, така, да речем примера с Румен Радев, появи се друг, появи се различен и него избрах. Именно за това ви казах, че тук си има един абсолютно системен проблем, той е свързан с демографската криза. И ето този пример беше много добър, който се даде, че несистемният, защото той в някакъв смисъл излезе несистемен, въпреки че в момента, нали, все повече се прилепва към БСП, което излезе не е добрата новина. Излезе по-скоро противоположност на това, което има, което да, именно, абсолютно, той излезе като несистемен играч. Една демокрация трябва да гарантира нови лица, които да ни харесват през системните партии. И айде сега ми кажете, кои от системните партии могат да гарантират нови лица. БСП ги видяхме. АБВ от днеска Първанов обяви, че напуска заедно с Калфин и с Румен Петков. Говорим ли вече за сливане между АБВ и БСП и край на проекта Първанов? И това ли е гаранцията за обновяване на БСП, след което минаваме на ГЕРБ? Вероятно, част от причините за оставките на тримата ключови фигури в АБВ са свързани с евентуалното бъдещо партньорство в ляво, защото ето, не е тайна за никой, че те бяха субективния фактор, който до голяма пречеше това да се случи, защото очевидно е, че АБВ не успяха да излезат отвъд територията на Социалистическата партия и на равнище структури, и на равнище символ на подкрепа, ако щете. В този смисъл, аз виждам тук някакъв път за консолидация в левицата. Друг е въпросът, каква е мотивацията за това? Дали това е лична мотивация на тримата лидери или това е подсказано от някъде или от някого? Те първо ще разберем. Корнелия Нинова още на конгрес или забравям, бъркам ги какво провеждат. Конгрес ли беше последното, което... Не, да, мисля, че да. Това е което проведаха последно. Тя каза и призова и АБВ, и другите, които се отделиха, Татяна Дончева, да се върнат в партията. Така че тя подаде ръка. Но само едно изречение. Проблемът на Социалистическата партия е в това, че тя все още притежава един силно стигматизиран публичен образ. В тази публична стигма, в която се намира партията, въпреки победата на господин Радев, тя е част от разкапсуловането на този образ. Но ми се струва, че много трудно ще привлекат потенциал личностен, който пък от своя страна да генерира някакво допълнително доверие и електорална подкрепа. Все още БСП са далече от тази позиция, от тази възможност. В потвърждение на това, което се каза, мога да кажа, че последните избори показаха, че обединението води до победа, до добър резултат. Говоря за Патриотичния фронт. Даже един такъв лидер като Волен Сидеров, който беше до такава степен сринат преди това, в крайна сметка влезе в един успешен блок, да го наречем, партньорство. И това показа на всички останали, че това е успешната формула. Обединението, укрупняването, формирането на блокове, ако не е влизането в една политическа партия, която да се позиционира идеологически ценностно. Ако ще е в дясно ГЕРБ с
кой, не знам. Чакайте, нали? На партия, ама тези партии пак са лидерски партии. Говорим и за Волен Сидеров, и за ВМРО на Каракачанов, и за... А за съжаление така, но това не са все още превърнали се партии в системни. Mm-hmm. Системни партии ще се превърнат тогава, когато не само минат пред властта, а когато оцелеят след лидера, който ги е създал. Добре, ГЕРБ. Нека да разгледаме ГЕРБ. Ако БСП е ясно, че в момента според вас, господин Делийски, те не са готови и няма да предложат нищо ново, освен това, което на предложат. Те ще предложат, но едва ли ще им се получи в мащабите, в които очакват. ГЕРБ какво може да предложи обаче ново? Съобразно новите условия. Сега, ГЕРБ... какво... Значи, много е голяма разлика. Какво си мислим, че може да предложи? Какво ни се ще да предложи? Какво ще предложи? Защото на нас ни се ще все повече ГЕРБ да почне да бъде прогнозируема партия. А все още тя не се представя като такава. Тоест, тя трябва да се научи да бъде прогнозируема. Ако успее да може да посочва посоката и да ни казва, че системно ще преследва целта си, такава, каквато я формулира, примерно в момента Хикс и до момента Игрек тази посока се запази, това нас много ще ни задоволи от една страна. На второ място, ГЕРБ може да се опита наистина да укрупни център дясното пространство около себе си. И това би било нормално, разбираемо, ценностно ориентирано, политически ценностно ориентирано, което ще направи политиката по-чиста в дясно. Ще даде знак за обединение, за което казах добрата новина, т.е. добрия пример, който виждаме, че в ляво се опитват да почнат да го прилагат. Това може да се стручи с дясно. Извинявайте, БСП лява България срещу ГЕРБ дясна България. Тоест нещо такова виждате, нещо такова което се получава. Да се явиме изборите. И това би било добра новина. Това би било добра новина. Това би било знак, че в дясно и в ляво, съответно, играчите са се научили на основното правило в политиката, че трябва да има лидер, който да посочва без много да се променя ясен знак и да го преследва, да говори ценностно, политически и идеологически, да подава ръка, а не да създава бариери, т.е. да обединява. И това ще бъдат добри практики в нашата политика. Да, всъщност да го направят либерали, консерватори в едно под крилото на Борисов, така го виждате ви. Така си го представям. Център дясно, което е. Значи, готови аз говоря ли си да го направят? Мисля си, че в ГЕРБ са готови. Има тенденция да осмислят потребността от този вид обединение. И че част от проблема с реформаторския блок е именно този. Защото в реформаторския блок имаше политически партии, които не можеха да преглътнат този вид ръка към ГЕРБ съвместно ръкостискане. И други, които можеха да го преглътнат. Затова те не успяха да оцелеят заедно. За едни едното беше разрушително, за други беше също разрушително, защото когато си нещо различно, нали, и трябва да оцелееш различните интереси, различните представи за бъдещето, крайна сметка те разбира. Обща дума, Борисов, Радан Кънев, Меглена Кунева, Лукарски, естествено, ако се запази след техните конгреси, това председателство в този състав, ще намерят ли общи сили да се съберат заедно и да се яват заедно на избори? Въобще, опасявам се, че състоянието, в което се намира партия ГЕРБ, е такова, което не предполага разговор на равнището ценности, освен ако тази ценност не е властта и консумирането на ресурс. Защото за тези години ГЕРБ не успяха да се превърнат в политическа партия. ГЕРБ продължава да функционира като инструмент за достигане и упражняване на власт. Нещо повече. Това рефлектира върху стратегическия хоризонт на управлението, на управленията на ГЕРБ. За втори път управление, доминирано от ГЕРБ, с лидер господин Борисов, не успя да изкара мандата си, освен заради всичко друго и поради липсата на ясна, ценностно ориентирана стратегическа визия за управлението. Борисов властва успешно, той може да създава около себе си добри мрежи от определен тип, много често неформални взаимоотношения. Но до тук. Отношението към голямата политика, към управлението,
ако щете, към държавността липсва. Защото такъв е Борисов. И ако нещо пречи на ГЕРБ, в момента той е господин Борисов. Защото не може с такъв тип лидерство, с лидер, който е носител на такава специфична политическа култура, която няма почти допирни точки с това, което сме свикнали да наричаме демократична политическа култура, с такъв тип лидерство тази партия е обречена на това да е един инструмент за властване. Добре. И в същото време без него не може ГЕРБ. Това е драмата на българския политически живот. В момента не може. Между другото, когато казахме, че току-що, че ГЕРБ е инструмент, който единствено темата е за властта, а не ценността. Ценността е власт. Тогава, когато една политическа партия се развива и стигна до криза, тя постепенно почва да си учи уроците. И разбира, че ценността е власт. Въпросът е как използва ценността, как я преформулира така, че да укрупни и засили и да енергизира своята власт. За това се иска знание, мъдрост, практика, но... опит. Само секунда. Да. Моят ужас от толкова години, в които имам досег с политиката, е това, че се появяват нови и нови хора, които смятат, че идват от ценностна позиция, влизайки в политиката обаче, почват да живеят ситуативно. Ситуативно да взимат решение. Mm-hmm. И да се справят, да оцеляват на момента. И губят посоката. В момента, в който тръгнат към криза, тогава отново темата за ценността, която фактически е власт, почва да идва на акъл. И да се опитват да пренаредят. Това е кризата, която ако се преодолее, може да се превърне в успех. Или да унищожи една партия. Или един лидер. Така че аз за това казвам, че на база на тази криза, защото това е относителна криза, която преживява в момента ГЕРБ, те биха могли да го превърнат в успех, ако вътре има такова съзнание за превръщането на ГЕРБ в говоренето, институционализирането. И може би в този момент ще разобедат господин Талийски, че не са такава, че не са партия, за която вие описахте, без Стула демокрация мисля, в нея. Онова, което представляват структурите на ГЕРБ, голяма част от администрация плюс голяма част от бизнеса, няма да имат против да се разделят с господин Борисов, ако някой друг им обещае да реализира техния интерес. От друга страна, и това може би не е лоша новина за българската демокрация, от друга страна имам един проблем с това, което говорим в момента. Когато властта е ценност сама по себе си, тогава стават много интересни превъплъщения, защото за всичко го виждаме. Господин Борисов, името на властта, може да се събуди като либерал, на обяд да бъде консерватор, при вечер някъде по ракиено време малко социал-демократ и да си легне като анархист. И това в името на ценността власт. Казва, че големите политици били така. Сигурно е така, сигурно е така, но в момент, в който на нашето общество са необходими все пак някакви ценностни ориентири, около които да се съгради и да се създаде наново някакъв общ политически смисъл и хоризонт. Да, ние постоянно го говорим. Виждате ли го откъде да дойде обаче този общ политически смисъл? Ето има една нова партия на Христо Иванов. Смятате ли, че тя, например, може да генерира подобна енергия, за да събере около себе си нови идеи или не знам, те всъщност не са много нови хора, но все пак... Те имат шанс на ценностно равнище така да се превърнат в автентичен политически представител на определени социални групи. И това можем само да ги поздравим, дано стане така. Но да видим те дали ще тръгнат, дали са си взели поука от политическия живот на реформаторския блок. Реформаторския блок в името на властта се отказаха от част от ценностите си и затова са в това положение, което се намира. Ако новата партия на Христо Иванов тръгне по същия път, без да е създала здраво политическо ядро и тръгне да разрешава през властта своето политическо бъдеще, да ги чака нещо добро. Реформаторския блок е една голяма неизвестна. За мен е партията на Христо Иванов е просто още един вариант на реформаторския блок. Първо там има твърде много субекти,
хора, които не се припознават еднозначно от десницата. Докато в същото време тя ще даде послания към десницата. Това е партия с послания към десницата. Отделно, самия реформаторски блок в момента, ако говорим за най-старата традиционна партия СДС, тя в момента се тръгва като чели към ДСБ. В същото време ДСБ тръгва като чели към Христо Иванов. Но дали СДС е готова да тръгне към Христо Иванов? Може би тези три партии, СДС, ДСБ и Христо Иванов, госпожа Кунева, да, България, да го наречем, отписахте, да, да, това не е групата. Значи госпожа Кунева има съвсем самостоятелен живот друг, който може би няма да се превъплати в добър резултат в следващи парламент, вероятно може би ще бъде сама или максимум с още една-две партии от тези, които са по-невидимите в реформаторския блок. Тя претърпя доста негативи, както доста негативи претърпя и лидера в момента на СДС. То и за това е тази драма в СДС в момента, която може би ще се разреши и то добре за СДС, тъй като, обединение, свързано между СДС, ДСБ, въпрос ми е Христо Иванов. В момента все още там са ни много повече неизвестните, отколкото отговорите. Но обединението между тези две партии е по-нормалното и естественото като възприятие от десницата, отколкото останали. И всичко това е правим уточението, че е на този етап. Или поне към днешна дата. Да. Какво ще се случи след нова година? Обаче ще проследим отново с вас. Благодаря ви. Беше интересен анализ. Ние продължаваме във втората част на предаването. Издирват тунизият за атаката с камиона в Берлин, която отне живота на 12 души. Какво се случва в Германия? Ще пострадат ли отношенията между Турция и Русия след убийството на посланика? Темата след минути.